Така, това е антрето на апартамента. В дясно от входната врата има перално помещение и склад. Това е коридора. Отляво това е хола. Южно изложение, много голям и просторен хол. Така, хол, една спалня. В дясно е кухнята. Така, сега подред ще отваряме. Тук в момента е направено като склад, като това може да бъде върнато отново в втора тоалетна. Това е кухнята. Тя гледа на североизток. Доста просторна кухня. Ето. Така. С прозорци. Тук е отделено. Доста светлина има. Така. От кухнята. Така, това е кухнята. Ето. Коридор. Кухня. Това е едната спалня. С голям гардероб. Така. Тук в средата има баня с тоалетна. Голяма баня с тоалетна. Разполага с вана. Това е другата стая. Тя има вътрешна изолация. Много голяма и просторна стая. Отново с голям гардероб. Тераса. Много хубава тераса, на която се излиза и от хола. Има гледка към Витоша. Това е южно изложение. Светлина и простор има. От тази тераса се влиза в хола. Ето. И хола. Така, и се връщаме в коридора. Значи отново в коридора. Тук има килер с перално помещение. Тук е хола. Вляво спалнята. Срещу нас е банята. Втората спалня. Кухнята. И това е втори килер. Намираме се на 7-ми етаж от общо 8. Апартаментът разполага с мазе и таван.